когато ти отиваш при гроба на светия владика Серафим, той не те пита старостилец ли си, новостилец ли си. Не заради това, че въпросът за календара е маловажен, а заради това, че светия владика гледа какво има в твоето сърце. Каква полза, ако ти си в истинния календар, а в сърцето ти има злоба и гняв срещу ближния, само заради това, че той не поддържа твоя календар. Когато ти отиваш при гроба на владика Серафим, той не те пита към кой синод принадлежиш, а гледа какво има в сърцето ти. Не, че въпросът за синода е маловажен, а защото ако в сърцето ти има злоба срещу ближния, само заради това, че не принадлежи към твоя синод, каква полза? Нима той ще чуе молитвата ти. Когато ти с трепетни ръце пускаш писмото там при гроба на владика Серафим, той преди да прочете текста на това писмо, чете капналите сълзи по него, надниква в сърцето ти каква е твоята болка и бърза, като любообилен баща, като любообилна майка, да избърше сълзите от очите ти, да те утеши. И заради това не е чудно, че ще видиш при гроба на владика Серафим, че ходят там и старостилци, и новостилци, и привърженици на официалния синод, и привърженици на алтернативния синод. И владиката никого не връща, но всеки го гледа бащински да приласкае, да приобщи, да го приближи към Бога и към Неговото спасение. А това той прави, пак ще кажа, с тези дребни чудеса, които той върши, уреждане на битови проблеми и нужди. Та с тях той да приобщи всеки един от тях към лоното на светото православие. Още по-дивно е, че любвеобилният владика дори не отблъсква и инославни и иноверци. И към тях той благоволи, и към тях той снизхожда. Не, че въпросът за православието е маловажен, а заради това, че той със своето милосърдие, със своите молитви към Всевишния, гледа всеки един да приобщи към единствено истинната вяра, която е православната вяра, и по този начин да спаси душата му. Абсолютно заслужава дядо владика Серафим Соболев да бъде канонизиран като светец на София, защото тук той работи, служи на Господа, помага на хората и до сега. Абсолютно имам чувството, когато му се моля, че е жив, иконата му е не от сега. Аз имам снимката на светител Серафим, която той ми е надписал. Тази снимка, негова, стои между двама други угодници Божии от години наред. И още, когато не е било още да има икони негови, от тогава и винаги съм мола на него, не само аз повтарям, а и моите родители, баба, моята кръстница баба, която отдавна които са починали, мога да ги прости, и моите деца, и децата на моите деца, и внуците. Всички те познават светител Серафим. Един от духовните чада го е запитал: какво ще правим без вас, владико, когато вие си отидете от нас? Той каза: обещавам ви, че, но условно, ако добия благодат от Бога, ще ви помагам, доколкото мога, с моите молитви. Затова посещавайте гроба ми, ако искате, и писмено изразявайте вашите просби и молби, и аз ще старая да откликна на тях.
Показателно е това, че при неговия гроб лично аз имам впечатлението, че ходят отрудени и обременени хора, хора облъскани от живота, хора бедни, хора, които имат проблеми, хора болни, хора от простолюдието. И владиката благоволи към тях, така както Христос Господ благоволеше именно към народа. Съвременни книжници и новофарисеи аз не виждам при гроба на владика Серафим. Де са бизнесмените при гроба на владика Серафим? Бизнесмените смятат, че сами могат да разрешават проблемите си. Те считат себе си за богове. Те уреждат живота си. Как го уреждат този свой живот? Чрез престрелки и чрез убийства по улиците. Аз лично не съм видял някой изтъкнат политик да отиде при гроба на владика Серафим и да поиска нещо. Не съм видял някой крупен професор, някаква друга крупна знаменитост, обществена, да отиде при гроба на владика Серафим. А това е показателно. Защото при владика Серафим, ти ако не се смириш, ти ако не смириш своя горд ум, той не те приема и не те посреща. И това душите на тези хора го чувстват и заради това те не могат да бъдат привлечени от тази лъчезарна фигура на владика Серафим. Дядо Владика не може да не се обича. Този, който поне един път го е зърнал на живо или сега като чува за какво бил Владика и приживе, и сега, защото ние го чувстваме, че и сега е с нас. Неговата кротост, неговото смирение, неговата любов към всички. С какво привлича светия владика Серафим в днешно време? Привлича със своето богословие. Аз ще ви кажа само едно изречение, с което той просто пленява. Не трябва да търсиме чудеса в днешния век, защото какво по-голямо чудо в днешно време от чудото на кроткия човек? С какво още привлича владика Серафим? Със своята безкомпромисност към светите истини на православието, заради които той е бил готов и 100 пъти да отдаде живота си. Със своята верност към светото православие, със своята борба срещу различни ереси и секти, които са вълнували по това време църквата, с своят свят живот, който не е бил само в проповедите му, в думите му, а е бил преди всичко в делата му.